Експлозия от аромати. Българската национална кухня е пъстра и разнообразна, с вековни традиции и рецепти, предавани от поколение на поколение, за да останат непроменени стотици години наред. Характерно за българската кухня е едновременното топлинно обработване на повечето продукти и използването на разнообразни зеленчуци, ароматни и полезни билки и подправки, на които е богата нашата земя. В различните региони на страната се спазват местни закони на кулинарията. В Тракийския регион се приготвят едни от най-вкусните баници в страната. Много местни ястия се приготвят в глинени съдове, гювечи и гювечета. В Пиринския край се приготвят много вкусни местни специалитети. Сред тях са катино мезе, чомлек, каварма и местния вариант на гювеч. И тук тайната на превъзходния вкус е в подправките, много от които са местни билки, брани през лятото, сушени и съхранявани с много внимание. Родопската кухня е част от изключителното очарование на Родопския край. Тя е много специфична. И макар ястията да се приготвят на много места в страната, само тук ще разберете какво е автентично родопско чеверме. Само тук ще опитате и местния специалитет – пататник. Едно от най-известните български ястия е шопската салата. Въпреки че името ѝ я свързва с региона на Западна България, тази салата е популярна в цялата страна. Приготвя се лесно и бързо, като задължителен елемент от рецептата е бялото саламурено сирене. Сиренето присъства на всяка българска трапеза. Българските сирена са бели, с висока масленост и превъзходен специфичен вкус. Използват се в приготвянето на различни ястия – баници, питки, гювечета. Друг известен български продукт е киселото мляко. То фигурира в рецептите на някои от най-любимите местни ястия – студената супа таратор, баница, салата снежанка и други. Освен че е много вкусно, киселото мляко е и полезно за здравето. Освен с превъзходната си кухня, България впечатлява и с добрите си традиции в винопроизводството. Виното е неизменна част от историята на България, от българската култура, бит и душевност. Древните траки, населявали нашите земи, са използвали виното като важен елемент от религиозните ритуали и като средство за достигане на връзка с боговете. България условно се дели на няколко лозаро-винарски региона, всеки от тях със своите специфики и особености. Някои от регионалните сортове, като Димят, Маврут, Гъмза и Широка Мелнишка, имат световна популярност и много почитатели из цял свят. На особена почет в страната се радва и високоалкохолната напитка ракия. Варенето й е местна традиция с дълбоки корени. България е страна с чудесни възможности за гурме туризъм. За да усетите духа на страната, трябва да опитате храната й, да допълните вкуса с превъзходно местно вино и да създадете един общ спомен, сътворен от всички сетива. Сред заведенията за хранене има както луксозни класни ресторанти на световно ниво, така и уютни малки семейни ресторантчета и механи, които предлагат кулинарни изкушения за всеки вкус, световни кулинарни специалитети и местни специалитети с домашен вкус и приготвени от качествени, местни, екологично чисти продукти.